И така, приятели на Сираков ТВ, приказвам ви един от мощен жеребец, който е до 500 кг, с тежест 1 тон. Почти пистата е измината, около 20 метра е изминал този кон. Пистата 30 метра за разстояние, за 3 минути трябва да измине 30 метра. И той вече почти на финала, почти на финала коня. Поздравява публиката. Да. Последен напън, последен напън. Остава само 1 метър, само 1 метър. Виждате финала. 1 метър конят да стигне до финала. Ще му дадат малко почивка и отново последен напън ще направи и този кон ще бъде финалист. Да, ето го, той вече е финалист. Шейната е до половината на финала, ще трябва да стигне до края. И така, скъпи приятели на Сираков ТВ, това са моите приятели. Моите приятели с рекордния кон. Как е коня, който изтегли 3 тона и 500 кг? Еми супер, виждате. Тук ли е сега? Коня Хари ли беше? Как беше? Няма го кон Хари. Няма ли го кон Хари? Няма го. Да е жив и здрав и другия път да го очакаме. Няма такъв кът него. А, няма такъв кът него, да. Гледаш ли клипчето там, къде съм го качил?